Ето го пътладжанът. Зеленчук, който съчетава невероятен вкус с впечатляващи ползи за здравето. Здравейте на всички! Днес ще се потопим в света на пътладжана, зеленчук, който е не само вкусен, но и много полезен. Известен като беренджена в Испания и бринджал в Индия, този разнообразен зеленчук е спечелил сърцата и стомасите по целия свят, като всеки регион има своите уникални начини за приготвянето му. Хубавото на пътладжана е способността му да се вписва в най-различни ястия. Независимо дали го печем, пържим, варим или мариноваме, той винаги впечатлява с вкуса си. Тази му гъвкавост го е превърнала в основен продукт в много кухни по света. Да, чухте правилно. Пътладжанът не е запазен само за турската кухня. Той се използва в много различни кухни по света. Неговият уникален вкус и ползи за здравето са пленили хората по целия свят. Спокойно може да се каже, че пътладжанът е гражданин на света. От Азия, през Европа и Африка до Америка, той е оставил своя отпечатък навсякъде. Неговата красота се крие и в разнообразието му. Точно като дъгата, той се среща в различни цветове и форми. Въпреки че най-често го виждаме в лилаво, има и зелени, бели и дори жълти пътладжани. Всеки цвят придава на кухнята свой собствен характер и фини вкусови разлики. Пътладжанът, който в сурово състояние може да има леко горчив вкус, придобива естествена сладост и приятна консистенция, когато се сготви. Светът на кулинарията предлага безброй начини за приготвяне на пътладжан, като всеки метод обещава неповторимо вкусово изживяване. От засищащата баингам барта до ароматните кърита с пътладжан и опушения баба гануш, пюре от пътладжан, всяко ястие подчертава уникалния вкус, който пътладжанът придава на нашите трапези. Независимо дали го печем на скара, пържим, готвим на пара или задушаваме, пътладжанът запазва вкуса и хранителните си вещества. Готвенето на пара е чудесен начин да се възползваме от всички предимства на пътладжана. Пътладжанът е истинска златна мина от витамини и минерали, което го прави истинска суперхрана. От витамин С, витамин К, витамин В6, тиамин и ниацин, до магнезий, фосфор и мед, пътладжанът е истинска витаминна бомба. Елате с нас на едно общо пътешествие из света на пътладжана. Ще се запознаем с различните му сортове, хранителни стойности и методи за приготвяне, които ще ви вдъхновят да включите този разнообразен зеленчук в ежедневното си меню. Присъединете се и открийте тайните на чудния свят на пътладжана. Насладете се на неповторимия му вкус и ползи за здравето. Отглеждането на пътладжан е истинско изкуство. Растението предпочита топли температури, добре дренирана почва и много слънчева светлина. Поле пълно с пищни пътладжани е гледка, която спира дъха. Всяка култура има своя собствена интерпретация на пътладжана, създавайки мозайка от вкусове и подчертавайки неговата гъвкавост. От италианската паста ала норма до близкоизточния баба гануш, пътладжанът е намерил своето място на трапези по целия свят. Пътладжанът се е превърнал в истински глобална съставка, красеща менюта по целия свят и вдъхновяваща кулинарни шедьоври. Неговият уникален вкус и способност да допълва широк спектър от аромати и съставки го правят още по-ценен в кулинарните среди. Така че следващия път, когато се натъкнете на този непретенциозен зеленчук, спомнете си за невероятното му пътуване, започнало в Индия и завладяло света. Това е доказателство как храната може да обединява хората и да преодолява културни различия. 3 Сания Дурун. Пътуването на пътладжана от Индия до останалия свят. Това е историята за това как един зеленчук е пътувал през времето и континентите, обединявайки различни култури по пътя си. Историята на пътладжана се простира назад до древността. Още в древните общества той е заемал важно място и е оставил своя отпечатък върху кулинарната история на човечеството. Смята се, че пътладжанът е култивиран за първи път в Индия. Земеделските производители са оценили гъвкавостта на зеленчука и са го направили неразделна част от своите земеделски традиции и кухня. Има доказателства, че пътладжанът се е отглеждал в Индия преди повече от 4000 години. Той се е превърнал в неразделна част от индийския земеделски пейзаж, а кулинарните традиции около него са се предавали от поколение на поколение. Древните индийски писания често споменават пътладжана, подчертавайки неговото значение в индийската култура и кухня.
Тези текстове дават фасциниращи прозрения за това как е бил използван пътладжанът в Древна Индия, както за кулинарни, така и за медицински цели. С течение на времето пътладжанът е предприел невероятно пътуване от Индия до Китай. Улеснен от оживените търговски пътища и културен обмен, това пътуване е позволило на пътладжана да прекуси граници и да разпространи кулинарните си влияния. Днес пътладжанът е завладял света и се е превърнал в любимец в кухни по целия свят. От италианския шедьовър меланзане ала пармиджана до турския деликатес имам байлда, пътладжанът е прескочил географските граници и се е превърнал в истински глобална съставка. Пътуването на пътладжана е доказателство как храната може да обединява хората и да гради мостове между културите. Това е напомняне колко са преплетени кулинарните ни истории и как един единствен зеленчук може да обедини хора от всички сфери на живота. Така че следващия път, когато се наслаждавате на вкуса на вкусно ястие с пътладжан, спрете за момент и оценете богатата история и наследство на този изключителен зеленчук. Пътладжанът е изминал дълъг път и е оставил незаличим отпечатък върху кулинарната култура на света. 3 Сани Едурун. Отглеждане на вкус. Изкуството да отглеждаме пътладжан. За да осигурим на пътладжана оптимални условия за растеж и богата реколта, е от съществено значение да пресъздадем условията на естествената му среда. Пътладжанът, като топлолюбиво растение, вирее в топъл и влажен климат. Когато избираме място за засаждане на пътладжан, е важно да се уверим, че ще получава обилно слънчево греене през по-голямата част от деня. Редовното поливане, особено в ранните етапи на растеж, е от решаващо значение. Поддържането на почвата постоянно влажна, но не прекалено мокра, е от ключово значение за правилното развитие на кореновата система. Пътладжанът предпочита плодородна, добре дренирана почва, богата на органични вещества. Преди засаждане се препоръчва обогатяване на почвата с добре огнил компост или тор, за да се подобри нейната плодородност и дренажни свойства. 3 Сани Едурун. Мозайка от разнообразие. Цветният свят на пътладжаните. Светът на пътладжаните се простира далеч отвъд познатите ни лилави сортове. Присъединете се към нас на едно пътешествие, за да открием палитра от цветове, форми и размери, които този популярен зеленчук ни предлага. От наситено лилаво, през жизнено зелено до сияйно бяло, сочно жълто и дори огнено оранжево. Пътладжаните се срещат в изобилие от цветове, които могат да разнообразят всяка чиния. Лилавият пътладжан, най-разпространеният сорт, е лесно разпознаваем по гладката си, тъмна кожа. Той има мек, леко сладък вкус и придобива кремообразна консистенция при готвене. Но популярността на лилавите сортове не бива да засенчва останалите видове пътладжани. Зелените пътладжани, с леко горчивия си вкус, са чудесно допълнение към пикантни ястия. Белите пътладжани, по-сладки от лилавите си събратя, са вкусни печени или пържени. Жълтите и оранжевите пътладжани, с техните уникални вкусови профили, могат да придадат интересен акцент на всяко ястие. Освен в различни цветове, пътладжаните се срещат и в разнообразие от форми и размери. От дълги и тънки до кръгли и кълбовидни, всеки сорт придава своя собствена индивидуалност на трапезата. Дългите, тънки пътладжани, като италианския сорт, са идеални за нарязване на филийки, печене на скара или във фурна. Тяхната продълговата форма ги прави подходящи и за приготвяне на рулца от пътладжан или за добавяне към лазаня. Кръглите малки пътладжани, често наричани топчета, са ценени заради нежната си консистенция и са чудесни за пълнене. Компактният им размер позволява да се пекат цели или да се добавят към яхнии и карита. Индия с разнообразните си климатични условия може да се похвали с изумително разнообразие от сортове пътладжани. От малки и кръгли до дълги и тънки, всеки регион в Индия има свой собствен местен сорт. Например, кръглият, кълбовиден пътладжан, известен като байнган в Индия, има мек, леко сладък вкус и често се използва за приготвяне на популярното ястие байнган бхарта. Дългите тънки сортове от друга страна са идеални за пържене или за добавяне към карита. Независимо дали предпочитате класическия лилав пътладжан или искате да опитате по-екзотични сортове, гъвкавостта и привлекателността на този обичан зеленчук са безспорни. Така че следващия път, когато сте на пазар, вземете си кошница с пъстри пътладжани
и отворете вратата към свят от кулинарни възможности. 3 Сания Дуран. Силата на патладжана, ползи за здравето. Освен кулинарните си качества, патладжанът предлага и редица ползи за здравето, което го прави ценно допълнение към всяка диета. Нека разгледаме по-подробно предимствата на патладжана и да разберем защо е истински извор на здраве. Патладжанът е отличен избор за тези, които следят теглото си или искат да свалят няколко килограма. Известен с ниското си съдържание на калории, той е приятел на добрата форма. Независимо дали броите калории или търсите хранителни и нискокалорични ястия, патладжанът може лесно да се включи в менюто ви. Въпреки ниското си съдържание на калории, патладжанът е добър източник на фибри, важен хранителен елемент, който често липсва в съвременната диета. Фибрите действат като метла за храносмилателната ни система, придават обем на изпражненията и стимулират редовното ходене до тоалетна. Включването на патладжан в диетата може да помогне за предотвратяване на запек, подобряване на храносмилателното здраве и поддържане на балансирана чревна флора. 3 Сания Дуран. Патладжанът – истинска съкровищница от витамини и минерали. Нека сега се потопим в впечатляващия хранителен профил на патладжана и да открием ползите за здравето, които той носи. Не се залъгвайте от непретенциозния му вид. Патладжанът е пълен с важни витамини и минерали, които играят ключова роля за поддържане на доброто ни здраве. Патладжанът е добър източник на витамин С, мощен антиоксидант, който помага за предпазване на клетките ни от увреждане, причинено от вредни свободни радикали. Той също така укрепва имунната система и помага на организма ни да се бори с инфекции и болести. Освен витамин С, патладжанът съдържа и витамин К, който е от съществено значение за съсирването на кръвта и поддържането на здрави кости. Той е добър източник и на витамини от групата В, включително витамин B6, който играе ключова роля в производството на енергия, мозъчната функция и образуването на червени кръвни клетки. Патладжанът не ни разочарова и по отношение на минералното си съдържание. Той е добър източник на калий, важен минерал, който помага за регулиране на кръвното налягане и подпомага мускулната функция. Съдържа и магнезий, който участва в над 30 процеса в организма, включително регулиране на кръвното налягане, мускулната функция, нервната функция и контрола на кръвната захар. Освен това, патладжанът съдържа манган, важен минерал, който действа като антиоксидант и играе роля в образуването на костите, заздравяването на рани и метаболизма на въглехидратите. 3 Сания Дуран. Патладжанът за здравето? Да разгледаме ползите. Нека сега се фокусираме върху впечатляващите ползи за здравето, които можем да получим, като включим патладжана в диетата си. От сърдечно здраве, през контрол на кръвната захар, до потенциални противоракови свойства, патладжанът има какво да предложи на всеки. Сърдечното здраве е от първостепенно значение, а патладжанът е доказано, че има положително въздействие върху сърдечно-съдовата система. Съдържанието на калий в патладжана помага за регулиране на кръвното налягане, което намалява натоварването на сърцето и кръвоносните съдове. За хората с диабет или тези, които искат да контролират нивата на кръвната си захар, патладжанът може да бъде ценно допълнение към диетата. Фибрите в патладжана помагат за забавяне на абсорбцията на захар в кръвта, което предотвратява резки скокове на кръвната захар и насърчава по-стабилни нива на кръвната захар. Въпреки че са необходими още изследвания, някои проучвания показват, че патладжанът може да притежава противоракови свойства. Патладжанът съдържа антиоксиданти като хлорогенова киселина, за която е известно, че има защитни ефекти срещу някои видове рак. Все още не сте убедени в силата на патладжана. Той е известен и с това, че подобрява здравето на кожата и косата. Високото съдържание на вода и антиоксиданти помага за хидратиране на кожата отвътре, а богатото съдържание на витамини и минерали стимулира здравия растеж на косата. 3 Сания Дуран. Не можем да говорим за патладжан без да се потопим в богатата кулинарна култура на Индия. От пъстрите и ароматни ястия в Северна Индия до огнените и пикантни вкусове на юг, патладжанът заема специално място в индийската кухня и е радвал вкусовите рецептори на хората от векове.
Присъединете се към нас на едно кулинарно пътешествие и открийте някои от най-обичаните ястия с патладжан, които Индия може да предложи. Никое кулинарно приключение с патладжан в главната роля не би било пълно без легендарната Бейнган Бхарта. Това засищащо и ароматно ястие е не друго, а печен патладжан, намачкан с лук, домати и ароматни подправки. Любителите на пикантни и наситени вкусове със сигурност ще оценят туршията от патладжан. Приготвена с смес от синапено семе, феногрийски семена и щипка люти чушки, тази туршия със сигурност ще разпали вкусовите ви рецептори. И разбира се, не бива да забравяме любимата на всички – райта с патладжан. Този освежаващ охладен сос от кисело мляко е идеалното допълнение към ароматните ястия от индийската кухня. Приготвен с кисело мляко, настърган патладжан, кимиони подправки, райтата е перфектният завършек на почти всяко индийско ястие. В Южна Индия патладжанът играе ключова роля в множество кърита, яхнии и гарнитури. От самбар, пикантна яхния от леща и зеленчуци, до расам, кисела ароматна супа от Южна Индия, патладжанът придава вкус и текстура на тези любими ястия. 3 сани е дурун. Достигайки края на нашето пътешествие и света на патладжана, осъзнаваме, че този непретенциозен зеленчук е истински дар от природата. Със своя впечатляващ хранителен профил, множество ползи за здравето, кулинарна гъвкавост и световна популярност, патладжанът заслужено носи титлата «Супер храна». Така че ако търсите вкусна и питателна съставка, не се колебайте да посегнете към патладжана.